Здраво, типче. Здраво, дечко. Как ода? Що продаваш? Ода, брат, видиш, добра е работа, супер ода. А къл продам? Ама во народ са тая разбира, няма на кой да му продам. Не ода, са къл слаба ода, ама исто и женти сега продам. Она е таква. Няма регистрирана още, значи там на трошък ти защедиш малце. И аз съм втор газда. Не е много работена, барам не е от мене. Не е километражно още превъртана и таков е. Гръбка има с спущена карусерия, спортаж е направен цицки до колената из. Инче изнаемо място изба за аксакта македонска и српска музика да слушате. Имаме избичка и шитко ми нелегална роба. Що шиткиш? Шитко. Ракия и пинджур. Вързан съм с едни люги. От смоквица имам едни, от пардейци и от мързенци. Они пет ще аз продам. Шитки. Сега ще правя, сега ще дам пинджур. Да, едно тегло, ако не е добро. Чек малце. Во не са препоръчил на бела гаща. Во пинджурите, много е як. Можеш да го заебиш Пикасо на бело платно. Можеш да направиш и нов правец на сликайна. Експресионистички барок с примеси на авангарден шупчеви замах.